както беше по-рано. Въобще, значи раковите белези бяха изчезнали напълно от тях. Да. Лекарите направиха ли ти пълни изследвания, за да установят твоето изцеление? Да, когато ходих, след една година ме бяха трудоустроили, ми направиха пълен преглед пак за второ явяване. И когато отчитах, всички изследванията минаха, и когато отчитах в комисията, вземаха всичко там, даже един лекар, не го знам как беше, той около половин час ме натиска по трупа тук да види. Вика, той човек няма нищо. Нищо няма, не мога нищо да открие, защо сте го пенсионирали. Да. И казахме да излезе отвънка и жената остана при тях. Ти викали ти другите, които бяха в комисията, викали, ние го мислиме, че е починало вече. Въобще са ме забравили. Да. Ти жив и здрав. Слава на Господа. България е една страна, в която окултизмът е много развит, защото познанието за Бога беше почти оскъдно. Българите нямаха Библията, нямаха поучение върху Библията и това рефлектираше върху другата страна. Силите на поднебесната, силите на страна обладаваха ума на нашите сънародници. Но ние благодарим на Бога, че в тези кратки години много от хората, които се занимаваха с окултизъм, се отказаха от това. В нашите събрания са идвали повече от 17 лидери на окултичното движение в България и Бог ги освобождава от тези демонични сили. Те са захвърлили всички атрибути на магията и сега служат на Бога. Една от тях е Петя от град Кърджали, жена, която имаше официални документи, дадени от правителството, чрез които тя имаше право да лекува хора, имаше право да изнася консултации и открити събрания дори пред 5000 човека по стадионите. Ето това е един ярък пример как Бог действа и съкрушава крепост на Сатана и изявява Божията милост към тези незнаещи хора. Аз не вярвах, че мога да правя нещо. Нещо като изцерение. Страхувах се просто да не би да ме обвинят, че съм шарлатанин. Това беше целият ми страх. Но исках да знае това, което ме владее. И дойдох в лабораторията и станаха наистина чудеса. Сляпо дете прогледна, парализирана ръка се изправи. Много чудеса. След което аз напуснах работа и започнах да работя като екстрасенс. В същността аз исках всичко да бъде наред. Пациенти да получат любов и грижи и внимание и наистина да се чувстват добре. Исках много да давам здраве. Мислих си, че мога да го направя. И наистина тази сила ме убеди. Но забелязах нещо друго. Че аз като че ли нямах право на почивка. Исках да спя, не можех. Исках да спя, не можех. Взимах с шепи самотворни лекарства, за да мога поне да имам 2, 3, 4 часа почивка, а не можех. Този огън в мене, който гореше, не ми даваше мир. Разсеях се, може ли да спрем? Това беше едно голямо насилие. Една голяма агресия спрямо мен. Независимо от желанието. Дали искам или не искам. Тази сила просто ме караше да вдигам ръце и да ги полагам на някой. И искайки да върша добро, организирахме в Кърджали масови сеанси. В началото в една зала над около 300 човека. Това беше първия масов сеанс на закрито.
Да, след това. Над 5000 човека на стадиона в Кърджали. Вестниците писаха за това. Телевизията. Когато получавах обратните сведения, аз разбирах, че тези, които биваха излекувани, диагнози, които медицината беше вдигнала отдавна ръце, се случваше нещо много странно в тях, в техните домове. Или те изпадаха в депресия, самите пациенти, или техните близки. Имаше дори раздяла на семейства. Много скоро след лечението. Имаше дори опити за самоубийство. И много интересно, не на самите пациенти, но на техните деца. Като че ли тази сила, която уж беше изцерителна, влизаше в хората и тя искаше да влезе и влизаше в околните, там хората, с които се живееха. А тя беше унищожаваща сила. Нямах мир, нямах спокойствие. Аз имах един страх, един ужас. И защо беше това? Защото аз виждах духовния свят. Тези духовни същества смущаваха и вечер, когато реших в малкото часове, които ми даваха за почивка. Смущаваха съня ми. Аз ги виждах. И се ужасявах. До момента, до който реших, че не може да бъде така повече. Аз казвам, че Бог ме е дарил с тази дарба да лекувам хората. Аз се моля и съм религиозен човек. Ходя на църква, паля свещи, кланя се на Бога, моля се. Ами ако греша някъде? И тогава реших в молитвите си да включа и едно отричане. Аз казах така. Новият елемент беше: Боже, ако тази сила не е от Тебе, аз се отричам от нея. Искам Ти да я премахнеш от мен. Това беше всяка вечер. И тогава, като че ли целият ад се изправи. И не искаше да ме пусне там, където отивах. Тук вече ще стане въпрос за Бога. И веднъж, когато вървях по улицата, връщах се от работа, аз попитах в сърцето си. Просто извиках: Ти къде си? Господи, Ти къде си? И също има ли Те? И тогава в мене проговори в сърцето ми: Ти искаш ли да ме следваш? Казах: Да, Господи, където и да си. Не беше лесно, защото тези сили не ме оставиха. Ада не искаше да остави така лесно душите си. От цялата тази битка в духовния свят, аз разбрах, че наистина сега сме в период на война за души. Освен, че има Бог, има и дявол. Тези сентенции не бива да избягват от нашето съзнание. Полузнанието нищо не ни ползва. Понякога хората оставяме на идеята и на знанието, че Бог е любов. И толкова. И си мислим, че всяка сила е от Бога. Но това просто не е така. Аз това искам да кажа. Изпитвайте нещата и познавайте Бога. И стремете се да го познаете. Защото наистина има Бог и наистина има дявол. И сега
Поради милостта на Бога стоя пред вас и поради силата на Неговото спасение. Слава на Бога. Амен. Здравствуйте, уважаемые телезрители! У нас в студии гость из Болгарии. Илья Миланов, председатель христианского центра. Скажите, Илья, вот с момента предыдущей встречи прошло совсем немного времени. Как вас встречают верующие города Ангарска? Да. Ние благодарим на Бога, че вече 2 седмици сме гости на Иркутска област. Мы благодарны Господу, что уже 2 недели мы являемся гостями Иркутской области. И носим едно послание за мир. И мы несем послание мира. Така както е казал Бог. Так же, как и говорил Бог. Тръгнете по целия свят. Пойдите по всему миру. И проповядвайте моето Евангелие. И проповедуйте мое Евангелие. Който повярва и се кръсти. Кто поверит и крестится, ще бъде спасен. будет спасенным. Който не повярва, А кто не поверит, ще бъде осъден. будет осужден. Това е понятно слово за руският народ. Это слово понятно русскому народу. Защото той в историята си е бил християнски Потому народ. что в своей истории он был христианским народом. И сега отново изживява едно ново възраждане. И сейчас он живет в новом возрождении. Връщане към изконните стойности на християнската вяра. Возвращается к истокам христианства. Ние сме удивени от голямото поражение, което е нанесъл атеизмът над хората. Мы удивлены большому поражению, которое атеизм принес людям. Но също и виждаме голямата любов. Но кроме этого мы видим и большую любовь, И милостта и Твореца и милость Творца, на нашият Господ Исус Христос нашего Господа Иисуса Христа, към погиващите хора. погибающим людям. Така е записано в Словото Божие. Также записано это и в Слово Божьем. Людите ми погиват поради нямане на Люди мои знание. погибают из-за незнания. Ние имахме чудесни срещи У нас были чудесные встречи. в Иркутск на една седмица, Одну неделю в Иркутске, където в края на нашите събрания салона се оказа недостатъчен. где в конце наших собраний салон, где мы собирались, оказался недостаточно. Хората идваха с плахо, Люди приходили стыдясь, с любопитство, с любопытством, някои с недоверие. некоторые с недоверием. Но когато се проповядва истината, Но когда проповедуется истина, хората не остават безучастни. люди не остаются безучастными. Защото нашият Господ се Потому молиш: что наш Господь молился: Отче, Отец, освети ги чрез истината. освети их через истину. Твоето слово е истина. Твое Слово является истиной. Това слово на истината прониква в сърцето на хората Это Слово истины проникло в сердце людей, и ги обръща от тъмнина към светлина, и оно повернуло их от тьмы к свету, от смърт към живот, из смерти в жизнь, от неверие в жива вяра, из неверия в живую веру, същността и дълбочината на божествените принципи, в сущность и глубину божественных принципов, отразени в пресвятото слово на живия Бог. которые отражены в Святой книге Библии. По принцип аз в първото си интервю казах, В принципе, я в своем первом интервью сказал, че ние сме свързани с една дълбока историческа връзка. что мы связаны глубокими историческими корнями с И русским този народом. корен на любовта никой не може да И унищожи. этот корень любви никто не может уничтожить. Братският български народ люби руският народ. Братский болгарский народ любит русский народ. И ние благодарим на Бога, И мы благодарны Богу, че виждаме тази ответна любов от руският народ. что мы видим ответную любовь русского народа к нам. Буквално ние тук се чувстваме както в нашата родина. Мы чувствуем себя так же, как у себя дома. Обгърнати с горещо внимание. Нас обняли тут любовью. Хората са щастливи, Люди счастливы, когато истината достига до техните сърца. когда истина подходит к сердцам их, Когато Бог заличава беззаконието в техните сърца когда Господь зачеркивает беззаконие в сердцах их и обръща скръпта в радост, и превращает скорбь в радость, и обръща неверието в вяра. и превращает неверие в веру. Това са велики стандарти, Это великие стандарты, към които е насочено и нашето послание. и это наше послание. В това време, в В нашите это время събрания, в наших собраниях мнозина дойдоха до познаване на Бога, многие пришли к познанию Бога, мнозина получиха изцеление. многие получили исцеление. И това не е някаква свръхестествена абстракция. И это не является абстракцией.
Някакво мистично явление. мистическим явлением, Едно реално проявление на Божията премъдрост а реальное проявление премудрости Господней и всездесъщност. и вездесущности. Сам Исус Христос каза, Сам Иисус Христос сказал, ако не видите чудеса и если знамения, вы не увидите чудес и знамений, никак не бихте вы повярвали. не сможете поверить. И Той предаде тази власт на своите ученици, И Он предал эту власть своим ученикам, каквито се явяваме и ние, какими являемся и мы, Неговите последователи. Его последователи. Исус каза, Иисус сказал, и делата, които аз върша, дела, которые я вершу, и вие ще ги вършите. и вы будете вершить, Защото аз отивам при Отца. потому что я иду к Отцу. Думите на Словото Божие са непреходни думи Слово Божье, неприходящие и слова, крият дълбока премъдрост и истинност. и в них спрятана глубокая истинность. Блажен онзи народ, Блажен тот народ, чието Господ е Бог, казва чей Словото Господь Божие. Бог говорится в Слове Божьем. И аз благодаря на Бога за руският народ, И я благодарен Богу за русский народ, който приема отново Светото Евангелие, который снова принимает Святое Евангелие, връщайки се към същността и дълбочината на покаянието. возвращаясь к сущности и глубине покаяния, Защото без покаяние потому что без покаяния няма милост от Господа. нет милости Господней. Бог не променя Словото Божие. Бог не меняет свое Слово. Той търси своите загубени люди Он ищет своих потерянных людей и ги намира в Сибир. и находит их в Сибири. Ние благодарим и на Бога, Мы благодарны Богу, че тази далечна земя что эта далекая земля, на много кръв и страдание земля много крови и страданий, сега става страна огрята от слънцето на Божията правда. сейчас ее огревает солнце Господней правды. А Библията казва, че слънцето на правдата А в Библии говорится, что солнце правды е Господ Исус Христос. – это Господь Иисус Христос. И Той носи изцеление в своите И криле, Он несет исцеление в своих крыльях, както в духовен аспект, как в духовном аспекте, така и в физически так и в аспект. физическом аспекте. В тези 2 седмици В эти 2 недели се получиха множество изцеления. получилось очень много исцелений. Ние разполагаме с 59 писма У нас есть 59 писем на живи свидетели, живых свидетелей, които документират реалното божествено изцеление. которые документируют свое реальное физическое исцеление. Исус Христос изцеляваше преди 2000 години. Иисус Христос исцелял 2000 лет назад. И хората виждаха, че Неговите думи И люди видели, что Его слова са покрити с реални дела. покрыты реальными делами. Това придаваше на хората един дълбок размисъл И это заставляло людей задуматься. и търсене на същността на божествения отговор. И они искали сущность Господнего ответа. Сегашния ден е същия. И сегодня также. Кой може да отрече тези неща? Кто может отречь эти вещи? И тук имаме писма, които буквално вече са преминали през лекарско обследване, Здесь есть письма, которые уже прошли и медицинскую экспертизу с точните адреси. с точными адресами. Тук пред мен стои едно писмо, Передо мной одно письмо, което е на майка, 41 годишна жена, которое написала мать 41 года и нейната малка 15 годишна дъщеря. и ее дочь 15-летняя. Тя боледувала дълго време. Она болела очень долго. Били са поразени нейните бъбреци с кисти в бъбреците. У этой женщины было киста в почках. И това е една голяма трагедия, защото цялото тяло